Не мога да повярвам, че вече сме 2025 година и аз съм на крачка от това да достигна отново до Африка, този път Замбия. И тук бих казала, внимавай какво си пожелаваш, защото не винаги е лесно, но пък е интересно. Защо ви споделям това? Защото си спомням, че когато си писах целите за 2024 година, това се случи в края на 2023 година, си написах и цели за 2025. И цяла една година аз просто не спирах да работя, за да достигна до тук и да съм на крачка до целта си. Какво имам предвид? Бях се записала в целите да отида отново в Африка, но този път знаех какво ми трябва, за да стигна. Този път знаех какво ми липсва. Тоест, наистина усилено работех, за да съм тук и сега. И за да се усмихвам и за да се наслаждавам на, на това, което постигам и това, което правя със себе си. Уникално е и, мили хора, борете се за целите си, но най-важното е да се наслаждавате на пътя, по който вървите, за да достигнете дадена цел. Уникално е и мога да кажа, че пътя, по който вървя, за да достигна до дадена цел, е много по-интересно и много повече енергия имаш и желание, отколкото вече като си достигнал целта и си каза, видя ли, но то е лесно, но пътя, сълзите, усмивките, разбирате ли, имало са моменти, в които просто стоя във ъгъла, плача и се чудя добре какво мога да направя още, за да се почувствам добре. Задавайте си въпроси, не го забравяйте. И да, не спирах да си задавам въпроси, не спирах да работя, не спирах да се боря и все още не спирам, защото все още не съм достигнала целта си, но съм на крачка. Просто седмица и малко ми остава до заминаването до Замбия. И просто си казвам, ето Поли, можел. Да, това е от мен и за край само ще кажа едно. Бъдете тук и сега, наслаждавайте се на мига, наслаждавайте се на пътя, по който вървите и да, ще имате предизвикателства, но предизвикателствата са за това, за да се срещаме, страховете, които имаме са за това, за да ги приемаме и просто да продължаваме напред. Благодаря ви, Поли, горе главата. Чао!